Здравейте! Ние екип от специалисти, обединени от общата страст към програмирането. Всеки един от нас притежава високо ниво на експертиза в областта на софтуерното инженерство и разполага с богат опит като DDoS атака, разбиване на профили в социалните мрежи, разбиване на имейли, пощи и премахване на ненужна информация. Нашият екип от професионалисти от години с опит в сферата, всички поръчки и услуги се изпълняват с гарантирана анонимност. Нашата група е запозната с широк спектър от технологии, включително ако сте запознати с C++, Java, SQL, бази данни, PHP и PHP 4. Ние не просто гледаме тези езици и технологии, но ги ползваме с цел да ви предоставим на вас това, което искате. Съвместната ни работа е основана на взаимно доверие и съгласие за работа, ефективно сътрудничество и стремеж към перфекционизъм. Ние сме ангажирани да предоставим вашите висококачествени решения, които отговарят на нуждите на клиентите, и да полага екипа ни усилия за вашата успешна дейност. Също така, ако искаш да разбиеш профилите социални или само един от тях, като Facebook, WhatsApp, Viber, Telegram, Instagram, Snapchat и ред други, ние ще съдействаме веднага. Също така, ако сте били излъгани от платформи на биткоин платформи, ни веднага ще решим проблема, ще възстановим сумата ви за по-малко от 10 минути и ние ще получим процент от вас. Благодарим ви от целият екип. Пишете само на WhatsApp или звънете там с номер 0894245859. Очакваме ви, работим 24 часа. Вие бяхте с асистента на хакерите Ивайло Тодоров. Благодаря предварително.